Всички знаем, че нуждите на малка компания са напълно различни от тези на голяма корпорация. Обемът на данните, броят на потребителите, изискванията за сигурност и начинът на управление се променят с нарастването на инфраструктурата. Затова, когато говоря с клиенти от различни бизнес области, препоръчвам Атен като гъвкаво решение, което наистина се адаптира към размера на организацията. От SOHO и МСП до Enterprise, Атен предлага мащабируеми решения, които ти позволяват да запазиш контрол и сигурност независимо от нивото, на което се намираш. Какво е важно за теб? Да избереш точно решението, от което имаш нужда сега, без да плащаш в повече, но с увереност, че можеш да мащабираш, когато бизнесът расте. Без компромиси, без ограничения и без скъпи промени в инфраструктурата. Практически инвестираш в решение, което расте заедно с теб и ти предлага стабилност, контрол и защита в дългосрочен план. Свържете се с нас за идеалното решение за размера на вашата инфраструктура и нека заедно изберем подходящия вариант за вашия бизнес.